Чакай, бе! Сега вече мога да се бия с това. Сега мога да се троши. Да, прашки. Чакай. И казах, сте са кеви! Века, това малко. Това е твой. Аз ти казах. Ох! Скубиш ми гърба, бе, човек. Бати жената. Скубиш ми гърба. Чакай. Чакай сега. Чакай. Окей, му закупва. Е сега. Ай, бе! Ай, че вече... Ба, слушай, мири отзад. Ай, Бубе, малък човек. А? Скубила човек, така, бе. Чакай. Ти отпред скуби този забар. Ау! Кожата пана, бе. Шемет. Чакай, баб, сега. Това не моя, човек. И... Чакай, бе. Чакай, да. Офа, че ме изяди. По-голям ли си? Течето. Не, бе! Абе, долу пред да си го стоя после. Аз сега мога да правиш едно париче с патото яке, не е. Къде го? Къде го? Долу дък. Къде е долу дък? Бе си патрон. А не го е? Не, че те разкрия. Това го е! Била въгъла. В леви ъгъл е! Чакай, вземи то черния, ще ти отива на боксерките. Не, въгъл е! Аз този я по-ночи. Мой гриф, а? Не, с черния е по-добре, защото ще отида на боксерките. Сега клипче правим. Това комплект ще бъда, бе. Това един въгъл ще бъде. Ще ми се